Елате с мен. Ще ви покажа нещо невероятно. Светът е изтъкан от истории и всички тези истории са описани тук. В книгата на живота. Но най-великата от тях започва в Деня на мъртвите. Тази година. Денят, в който духовете се връщат на земята и всичко е възможно. А, погледни. Най-добри приятели. А, влюбени в едно и също момиче. И двамата се държите като глупаци. Чакай, и аз ли? Избрал си си дръска девойка. Предлагам да се обзаложим. Аз залагам, че Мария ще се омъжи за Хоакин. Приемам облога. По древните закони. Облогът е сключен. Ах, Маноло, много е красиво. Ще изгубя облога. Оправи нещата, стара приятелко. Може и да не съм герой, Мария, но се кълна от дъното на душата си, че няма да спра да те обичам. А, змия! Маноло! А? Къде съм? Добре дошъл в земята на незабравените! Няма да я проумееш изведнъж. Продуцентът Гилермо Дел Торо. О, всичко е изумително! Епични фиести всеки ден. А, и колкото можеш да изядеш, чурро! Госпожо, моля те, помогни ми да се върна при любимата девойка. Виканият на невероятно приключение. Ако изпълниш тези задачи, ще видиш Мария отново. Невиждано досега. Три свята. Една съдба. Алергичен съм към смъртта! Особено в носа! Книгата на живота. Чакай, знам точно какво да изпеем! Оти ми плени! Уха, това страшно я заплени! От 17 октомври в кината на 3D.